директор! Добре дошли на тържеството на вашите деца, посветено на празника на мама. Жените имат сили, които удивляват мъжете. Издържат на трудности, понасят всякакви товари. Понасят големи товари, но изпитват радост, любов и щастие. Усмихват се, когато им се докрещи, пеят, когато им се доплачи и плачат, когато са щастливи. Смеят се, когато са нервни, но се борят винаги за това, в което вярват. Сърцето им се къса, когато загубят приятел. Страдат от загубата на любим човек. Но въпреки това са силни. Знаят, че една целувка или прегръдка може да помогне да се излекува разбитото сърце. Мили родители, жената има само един недостатък. Забравя колко много струва. Тази вечер вашите деца ще ви покажат колко много вие струвате за тях. Празника на мама не случайно е през месец март. В началото на пролетта, когато всичко красиво се появява отново на света. Бъдете все така красиви, нежни и горди. Дарявайте живот и озарявайте всички, за да разцъфтят така, както разцъфват първите красиви цветя през март. Събудих слънцето, събудих птичките, събудих цветята. Днес е най-хубавия празник, празника на мама. Поклони се, Вики, поклони се. Браво! Всички заедно. Аз обичам мама. Совиш най-голяма. Тя ме е родила, тя ме е хранила. Без ми е бяла и ме е любяла. На света едничка, Тя е най-близка. Вики Самова. Слънчеща погони, зимната минушка, съхна след шумата, горската менушка. Вижте и свечето, синичко засмяно, първото копчиче ще дая на мама. Моля, дойдохите, нещичи на кичи, люсна на жига, гъркана ска. Чуй чичишки, люти ставишки, и да полета. Браво! Жоро, Георги, Георги. Птиците запяло, през гората разкачало, и в пролет поранила. Тя е моята майка мила, и в пролет поранила. Тя е моята майка мила. Имам братче, пинко братче, А в полето гледа като фарче, с тънки листенца, с дълго
плаче. Сашко. Сашко. Саши. Хайде да седнеш на сочи. Колко Мама, имаш ли парички? Колко птички, колко бликнали тревички, а на стряхата ни пак кацна щъркел дълго крак. Ай, поклон. Песен за щъркелка. Песен за щъркелчето. Айде, чичи. Лягаме. Лягай долу. Лягай, мама. Лягай долу. Мама е добра, красива, и много работлива. И защото ме обича, зайче ме нарича. Ай, сега се позволя. Митко Петров.
Мекогали. Браво. Браво. Лори. Хайде, Лори. Къде е Лори? Добре. Георги, Жори, ай, Жори. Мамо, сега се тръгни. Точно. Светъл ден пристига тука, тихо на вратата чука. Ставайте, деца, с весели сърца, слушайте веста голяма, празник има мама. Браво! Хайде, песничката. Важното е, че се забавляват. Да, децата с малки изключения, но общо взето Като цяло. Мамо, като тебе няма свята, нищо друго на света. Ти даряваш на земята най-красивите цветя. Габи. На света децата ляваш, днешни песен гледиш, нищо не великия с мискивачката пееш. Браво! Мартин. Айде, Мартин. Мамо, благословям твоето име, твоя образ мил, мил и скъпо лицето ти любимо, никога да нямаш гръб. Вчера Георги ми го каза, но много трудно беше да благославен. да. Thank you.
Браво! Митко, волеш? Витя, айде. Дето е от всичко най-обича. Иска мама да се нарича. Мамо. Гени? Че за тебе думите на Миля, но сърцето ми подсказва. Една ничка думичка само, обичам те, мила моя мама. Сега ще видим част от приказката на 7-те козлета. Зад къщичката се показва летичката. Мамине козиета, ще паса сочена тръбица, ще пия студена водица. И за мечица, за моите малки дечица. Затворете, заключете, който да идва тук и отваряте вратата. Козиета, където? Откучете! Да ме захвати! Това не е мама без тънко бъжче и други думи нарежда. Пак Седи козета много се боли. И много не И мамини козиета. Идва и вълкът. Да, не мога да изпълня. Защото съм се мама. Скъпи родители, това беше тържеството на вашите деца от първа група, което те подготвиха за вас с много любов. И сега ще ви поднесат подаръци, направени от тях в комбинация с една любима детска прегръдка. Gabi, Gabriel,